Добър ден, аз съм Лилия Мустакова, а вие гледате новините по България On Air. Здравейте на всички и добре дошли в Работилница за репортери. За мен е чест, че тази година съм част от журито на Работилница за репортери, което ще ми даде възможността да се срещна с много млади хора, които искат да се докоснат до света на журналистиката. Журналистиката не е просто професия, тя е и призвание. Не търси идеалният кадър или най-шокиращия въпрос. Журналистиката е борба, вдъхновение, отговорност и страст. Тя е предизвикателство, стотици изчетени страници, дълги дни и безсънни нощи, но и безкрайно удоволствие и удовлетворение. Нямам търпение да видя вашите таланти и умения, да се запозная с вас и надявам се един ден да бъдем колеги. Тази година темата на проекта е Пътят към дома. Това е тема, която е доста близка до сърцето ми, защото наскоро самата аз преминах по него, взимайки решението да се върна в България, след като завърших образованието си в Англия. Чрез Работилница за репортери вие ще можете да покажете не само какво значи България за вас и колко е важна любовта към родината, но ще имате възможност да разкажете и как да помогнем за развитието на страната ни, как да допринесем най-пълноценно към бъдещето ѝ. Бъдете смели, включете се и ни покажете най-доброто от себе си. Пожелавам на всички много успех и много вдъхновение. Надявам се да се видим съвсем скоро.